Ще работиме заедно с Министерство на земеделието и храните, с дирекцията, която е ресорна, за защитено географско указание Еленски бут. Може би не мога да се ангажирам всъщност с точна прогноза, но процедурата наистина е сериозна. Може би до година-две ще можем да се похвалим и с това. Като, разбира се, основната инициатива е на местните производители, общината подкрепя и ще участва активно в този процес. За да стане бута хубав, това е прекрасният еленски климат. Ние се намираме в една котловина, тук Чуканския бер, на юг е Стара планина. Има такива специфични течения, които правят вкусотията на еленския бут. Рецептата е тайна. Ние сме я наследили от нашите деди, родители. Прехвърлена е на моите синове вече.